Я да видим за какво да се изкажа днеска неподготвен като всички българи. За цифровото евро. Никола Николов, когото познавах лично, написа в началото на демокрацията световната конспирация. Тогава това предизвика паника в свободните българи. Той тогава говореше за интернет като инструмент на световното господство в най-близко бъдеще и всичко това се сбъдна. Какво за цифровото евро? За повечето българи парите са въображаеми, а сега ще бъдат цифрови. Вие виждате ли някаква голяма разлика? Аз не виждам. Така че ще оплашат кучето с салам. По този случай една биричка.